Защо се случи тая неприятност? Ами нямаме какво да дължиме. Значи след падането на 4-1 на нашия стадион, значи просто би ви помолил значи, да ми поставяте въпроси, да си казваме, нали, абсолютно заслужена победа сега в момента за Берое. Имахме ситуации, кога се върнахме в матча, не успяхме да ги използваме и това е. Има въпроси, заповядай. Моля. Ало, Витко, много ви моля там. Какво се дължат грешки? Чували си? Еми, станаха индивидуалните грешки и ще се опитваме да ги изчистиме. Просто, нали, вече втория матч тук на нашия стадион го правиме по един същия начин. Това не ми харесва. Ще се опитвам да си говоря с футболистите и по принципи това да го правиме на тренировките и да стане по-хубаво, по-добре. Въпроси има тук, заповядай. Някаква психическа бариера ли има в футболистите за това, че е именно тук на стадиона Ковчег? Къде да знам? Значи, в смисъла, кога си погледнем, ние всичките мачове, от кога съм тук на Василевски, спечелихме, идваме си тук, нали, втора за загуба подред. Просто не мога да си кажа такова нещо. Не съм Бабаванга да мога да си кажа. Значи, ние си работиме и правиме ги много добре на тренировките и момчета, честно да ни казвам, значи изпълняват всичко това. Значи, идват причините са в футболен план. Така да ги търсим. Може, точно така да си казвам. Това, което говори тренера, той го обяснява. Случва се и му е неприятно, но въпросите са ваши. Реален ли е този резултат? За мен не е реален. Мислим да влезнахме първото полувреме да си получило такова нещо в резултата. Да, ще казвам да е реален. Просто имахме късмет в първото полувреме. Не го правихме добре и не стояхме добре на терена. Мисля, започнахме второ полувреме много по-сериозно, много по-агресивно. Успяхме да се върнем в резултата. И лош късмет, нали, автогола на Стефан Велков, просто това е го футбол. Всъщност, този ли момент в матча беше приемен? Явно да. Нали, в моментите, кога имахме игра, получи се тази грешка и вече отбора падна надолу. Една жена да зададе въпрос за това. Началото на шампионата почти във всеки мач ми се налага да допълните в резултата. Това ли е най-слабото място в своя челес? Това е нещо, което най-много мразя. Просто някои неща, кога си започнеме мача, нямаме концентрация достатъчно на терена, допускаме тия. Футболистите мислят да са дребни грешки. Ако си направим една, втора, трета дребна грешка, получава се една голема грешка, т.е. гол, който противник вкара на нас и след това искаме да се връщаме в матча. Да, лошо за отбора. Ще се опитваме да го направим по-различно за следващия матч. Аз ви благодаря. И да се горчиш. Имаш въпроси още? Да. Заповядай. Виждате ли израстването в младите? Леко по леко. Израстването на младите може да се получи само в момента, кога отбор тръгне нагоре. Много трудно сега, аз съм убеден сега и да е на тях много трудно. На футболистите, младите, кога се върви на отбора е много по-лесно и на мене като старшия треньор да ги пускам в игра и да получават повече шанс да играят. Всичко възможно ще си направим и да се сега сконцентрираме върху мача срещу Черно море. Няма да ни е лесен мач, значи нито един на нас няма да е лесен мач. Ние трябва да си раздаваме на 100% всеки един мач и да сме постоянно концентрирани също на 100%, да не стават такива грешки, какива се получават по време на нашите мачи.